No hay problemas. Ai, dai să le duci bagajul. Asta a fost când prădim mine. Ia de. Oh, dar și tata să mă. Bravo. 500 km, 500 km. Пети километър. Ето го бати Скорпиона. Я да направим едно интервю с Скорпиона. Ето го. Задава се. Бате Скорпо машината. Ето го зойчето. Дай му те! На петия километър сте с, с фалшивия подкаст. Днеска бягаме с Скорпиона. Скорпион, имаме един въпрос само към тебе. Ай. Ти къде научи толкова добре цигански? На хората им лисва лимончето. На 10-я километър сме. Само катерене. Още 5 км до пункта. Симпатяги. Скорпиона и Зоя. Малко зад мене. Действаме. Ехе! Арик! Здравейте! 7-3. Христо Николов. Самият той. Да. Пирини, Калифорния. Айде. Вече сме над гората. Яко. Даваме Македония. Хоп. Точно 15 км. Свински тръст. Още не сме стигнали до върха. Първите вече са финиширали. Сигурно. Тук поне е равничко. Можем малко да побягаме. И така върха се вижда вече. Ще видим какво ни чака малко по-нататък. Много красива гора. Абе, добре е се. Хоп! И човек да не каже, че е равно, започва купона. Опа, да хоп. Айде. Защо всички казват о, там? Я да видим. Я да видим защо всички казват о. О! Вау! Това е Киркини. Езерото Киркини. Да. Ето тук. Тук си почиват. Уникално място. Оп. България. Оп. Гърция. Оп. България. Оп. Съседите. Киркини като на Дон. Виж.
забравяме за какво сме дошли. Ето, фотото бди над нас. Мерси, фото. Моля, моля. Браво на вас. Я да заснемем. Благодаря, благодаря. Къде? Вляво. Вляво. Добре. Мерси. Е, разбира се. Лондон, Париж, Москва, Рим, Берлин. Може ли мен? Разбира се. Аз сам ще си се снимам. Ето го и нашия край. Ай, лека по лека. Започва спускането. А вие ме са, кой може да спуска и кой не може. То се знае кой не може, не? А ще видим кой може. И така ще бъде 10 км. Ако има нещо интересно, ще се включваме. Камон. То, точно 20 км. Его Петрич долу. Пирин. Драпаме си тук още. Още 12 км до финал. Обаче се губят едни 300 метра катера. Сега ще ги видим къде са. Сега, ако бех един тиролец, примерно, как щех да... Тук, ама не мога. Ама ако си бех тиролец, яко ще си изцепа. Яко ще... Събираме пауър и газ. Че да има време за beauty sleep, после концерта на кака, после парти марти. Сложен ден днеска. И така. Хайде. Тук там пирин. Че вече почва да ме болят краката, като го гледам. Хайде. Ето ги липсващите 300 метра. Ето е пътечката. О, добре. Хайде, включваме от пътечката. Видим каква е гледката горе, от върха. О. Точно 2 минути почивка тук. Ето ги. Е, в далечината вятърните мелници, които виждаме на границата, като пътуваме. Сипейте. Пирин, това е май кресна там, не знам. Ето ни. Връх Кунгур. И невероятната гледка, която се разкрива от него. Просто... Има тук някакви окопи. Явно са предвиждани за по-тъпи времена. Една бърза снимка и аз си продължаваме. Добре. Айде, рекичко и внимателската.
Е, страхотно. Вие гледайте напред. Ох, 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 ох. Аз ще си гледам в краката. Ох, камък, как го сите. Да, вие гледайте напред, аз ще гледам в краката. Обикновено след такова изкачване има по нещо за награда. Ех, е. У-ху! Yes, бе! Айде, спирам, че тук е забавно. Ай, осо си пасион на спускането. Какво е това? Дали има нещо за ядене? О, ес. А, верно е пункт. Айде, айде, от кога? Ви търсиме. Чарик. Дай нещо за яден шарик. От кога? Много красиво място. Ооо, тук е малко особено. Така е. Слънце грее, дъж воли. От дръчки. Само дръчки, някакви. Два пъти се загубих. Два пъти в някакви дерета влизах. Едва ми спазах и някак. Тук е малко нинджа. Дай съм тук, аха. Ей, така е вече. Не знам, 2-3 км. Некой ще каже, перфектно. Там си е камъняк. И то гъм. Хората бързат. Ай, тук си снимам. Ето тук е хубавичко. С тия цъчета. Някакво вау. Яко. Уху! Много добре. Хоп, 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 хоп. Виж надолу една борова горичка се задава. Я да видим там. И като си замисля, че от тук някой е минал и въобще не го е забелязал дори.
имате доста. Е, така се спуска доста време. Чичка номер едно, те пейсва до финала, а? Ево, Васка. Айде. Ето. Това е 5 точки, брат. Е, това е. Айде, финишираме. Айде! У-ху! Айде! Браво! По телевизията, айде, come on! Yes! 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 Разрешено ли е спейсър? Разбира се! Оп, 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 оп! Браво, Васко! Дай, Васе! Давай, Скорп! Две минути имаш! Айде! Ева, бе, там сме! Газ! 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 Айде! Айде, момиче! Айде, отбора на затвора! Айде, бавиш! Дай! Бавиш! Айде, Зойче, спринт! Дай! Дай! Е, така се финишира. Така, както казваме, караван тук 2 секунди по-бързо за Кръстю, а най-бърз тази година е Васил Баска. Кой е най-бърз? Айде, Васка! Браво, Васка! Така като гледам подиума при ветераните тази година всички... Мале, ще пуснем сълза тук с мохата. Ние го тренираме това. Да, да. А Караван постичи, че от Гърция той живее и той е Благоевград. Да.